Той Иван, кога говорихме ни вчера? И вика, Найчо, няма ли да донесе някой беби, нали? Те, нали са колко тара горе-долу? Да играят, ама той Найо... Ела тук, Рая. Рая, ела. Дай. Барко по парко! А ти горе-долу толкова мокър си го изпратил на бисулка. А, Велимире? Браво. Адонис. Айде, идвай тук, Ране. Пусни. Айде ти сега отгоре. Много са сладките. Те ми са големи, са много хубави. Обаче трябва да има малко по-твърда ръка, защото са иначе магари. Може да изготвя кланравно и водолюбиви за него. Дали за твърдата ръка ще го докараме на нас? Съм по-такъв, все съм... Ще му викам. Ич, къде да отиде? И тя му имаме рака, да ти кажа. Можеш ли да ги снимаш на клипче и да му ги пратиш на баща й? Аз ти ви правя. Ама пръстичката тя ли вътре? Тя не се вижда. Моля? От Благоевград. Малко не мога ги фана. Пръстичката? Тя не се вижда. Как да? Адонисе! Той е грохна. Но морица човека, той е малък човек, бе. Точно да се заваля. Той греят и един час се оборят. Толя, колко месте? Колко трябва Ара? На 3, 4. 4. Тя Ара сега ще стане на 4 на 8, бе. Аз на 4 я казвам вече, не на 3. Това не е важно на колко и всичко. Да е играл там, да разпълни. В аз сега нямам търпение да порасне, искам вече да е голяма. Дай ритам, Райче, дай. Какъв си сладък ти, какъв мъжко във всички. Барко дъвче. Клечка. Къде си хубаво да стана? И вижда са Адонисе. Барси ми ги казва. Много в телефона, бе. На този. Какво? Бискитките ли подуши? О, уморен той. Аз се увеличих тройно скоростта на интернет. Твоя? Моя, да. И как я увеличаваш? На друг доставчик? С пощане. А? С пощане. А, с пощане, да, сори. Те с работи обикновено с пари стават. Ей, ще съм въгона и аз. Дай не, де. Мисълта ми, че този път вече се заребих яко да правя сайт и този път ще стане май. Ох, аз много давна не бях влизала в нашия форум и какво чета. Видимерете си влизал ли постоянно? Той са само за едни шампуани, за едни балсами, за едни прически. Викам, бе, тиско, да казвам. Голяма грешка. Айде, да. Вие, кем по-лесно се учат.
Аз Имам до сега съм имал по-големи все женски и пазачи. все овчарки. И вече викам да сме малко. Този път ще имаш. Аз пък те ми ги подаряваха преди, пък сега ще ги купиш. Аз пък никога съм нямала мъжки. Те са ми моми. Само мен жената избяга. 3 пъти ми избяга и сега се връща позорена. Тя като е разгонена избягва. Тя и те като сетят пък някакви разгонена Те като всичко. сетят разгонена женска. О, майко. Няма държим, аз ще умря. Трябва с 3 жира да го вързвате. Правилно, гроба там 2 метра и половина. Леко на гроба. Нека. Аз за първ път ги пускам така да говоря. Да се въргаля, да се Нека да се въргалят, да играят. Дай да ритам на стопка, дай. Това ти първа най-много всички. Това да прави тези дачи, които вече няма да вземем. Ето, може да се прави всички. Иван, те има така. Играете ли с Бари? Играете ли с Бари? Сега специално му обещах. На Ара такава ли ще бъде плочката, като на Барко и на Рая? Да. Райка, хайди мамо. Дай топка. Хайди. Хубав, чист. Направо да изложда. Честно и приятел, просто ми Пак бях. ще се видим. Тя вари след тира. Аз точно искам да сме. Има много е трудно. Май стана за шапка време да кажа. Моя машина служи си хубава. Ние с нощи нали имахме гости. И пък съм рано не може да стане. Аз странно. Цезар е ладна са. Къде е топката, майче? Къде? Цезар.